Таня Рацолова да представи нашия проект. Заповядайте. Скъпи колеги, благодаря ви, че днес сте с нас, за да отбележим представянето на нашия проект. Програма за подобряване на интердисциплинарната подготовка и повишаване на квалификацията на младите учени в областта на почвознанието и екологията. Проектът се финансира от Оперативна програма Развитие на човешките ресурси и Европейския социален фонд. Макар че е озаглавен програма, всъщност проекта съдържа множество програми, които имат за цел да разширят знанията и интердисциплинарната подготовка на младите учени от кандидатстващата организация в различни научни области. Тъй като почвознанието и екологията са интердисциплинарни дисциплини, е много важно да се увеличат познанията за числените и статистически методи на анализ, за компютърна обработка на данни, съвременни инструменти за анализ, оценка на природни обекти и много други. Друга цел на нашия проект е запознаване с новаторски методологии и достъп до уникална апаратура. Приобщаване към световната научна общност на младите учени чрез участие в конференции и публикуване на статии в авторитетни научни издания. Участие в изграждането на интегрирано европейско изследователско пространство и в технология на трансфер на данни. Някои специфични цели са подобряване на инфраструктурата за обучението на младите кадри, усъвършенстване на политиката за подкрепа на младите учени при подготовка на научно-изследователски проекти, усъвременяване на индивидуалните програми за кариерно израстване, обогатяване на библиотечния фонд, практическа проверка на придобитите знания и създаване на условия за пряк обмен на информация между бизнеса и нашия институт. В проекта участват докторанти, постдокторанти, специализанти и млади учени от основните научни секции в направление почвознание. Съгласно регламента на конкурса, те условно са разделени на две целеви групи – група на докторанти и група на постдокторанти, специализанти и млади учени.